Започваме с COVID-19. Много страни в Европа вече започнаха да въвеждат допълнителни мерки срещу растящата зараза. Франция този път обяви, че няма да стигне до крайни решения с налагането на карантина на национално ниво. Страната всекидневно чупи рекорди, но остава една от най-либералните към този момент в Европа. Тя е една от малкото държави, които не изискват тестове при влизане на европейски граждани. Заради коронавирусът обаче десетки училища в страната вече бяха затворени. Петя Желева разказва. Втората вълна на COVID във Франция е вече факт, твърдят мнозина специалисти тук. Страната заедно с Испания се намира в епицентъра на епидемията в Европа. Само за последното денонощие във Франция беше регистриран рекорден брой новозаразени, който надхвърли 10 500 души. В страната много училища затвориха само дни след като отвориха врати. Бяха анулирани редица културни, социални и спортни събития. Публиката на много места беше редуцирана, включително и по стадионите. Въведено беше задължително носене на маски, дори на улицата, в голям брой населени места в цялата страна. Ще успеят ли Франция и Европа да запазят нормалния ритъм на живот или ще се наложи ново затягане на коланите? Обобщение в следващото видео. След седмици на привидно спокойствие, есента настъпва бавно, но тревожно. С цифри, които подсказват, че на много места очакваната втора вълна от COVID приближава. За Франция, която в петък отбеляза нов рекорд от 13 000 новозаразени само за денонощие, стратегията изглежда ясна. Ограничаване на вируса с въвеждане на допълнителни мерки, но запазване на нормалния ритъм на живот, без нужда от крайни решения. Това, което трябва да направим, е да се адаптираме спрямо еволюцията на вируса, да се научим да живеем с него, да се опитаме да забавим неговото разпространение, спазвайки дистанция и предпазни мерки, но трябва да го правим, продължавайки да живеем. Не можем да спрем да възпитаваме децата си, да престанем да лекуваме пациентите с други заболявания, да загърбим социалния и икономически живот, който всъщност ни позволява да плащаме за защитата, която имаме. Без крайни забрани на национално ниво, но с все повече на локално. В сърцето на епидемията този път е Лазурният бряг. Красивото френско крайбрежие измести дори Париж в новинарските емисии, свързани с COVID-19. В Ница и Марсилия, където живеят много българи, ситуацията буди тревога. Ница ограничава събиранията по плажове, паркове и градини до 10 души. На големи събития пък се допускат не повече от 1000 души. Същото важи и за публиката по стадионите. Забранява се и продажбата на алкохол за вкъщи след 20 часа. Новите мерки ме успокояват, особено тези, свързани с баровете. Надявам се, че ще успеем да избегнем втората вълна, но за събиранията на повече от 10 души по плажовете, намирам това решение за идиотско. Кой ходи на плаж с повече от 10 души, като изключим част от младите, които се събират? Подобно е положението и в Марсилия. По стадионите там ще се допускат не повече от 1000 души. Средиземноморският град обаче е изправен пред много по-сериозен проблем от този на футболните фенове. В Марсилия вече не достигат не само болнични легла, но и медицински работници, които да приемат пациентите. Много сме разтревожени. Не сме очаквали това. Казаха ни, че в Марсилия сме защитени, особено младите хора, но ситуацията изглежда доста сериозна. Тук сме за да подкрепим болниците, които са препълнени и не могат да се справят с всички пациенти. Убедена, че ключът за овладяване на вируса е в навременната диагностика, Франция прави масовото тестване по-достъпно. Макар сметката за държавата да е солена, в страната се откриват все повече пунктове за безплатно вземане на проби, а 14-дневната карантина за всеки контактувал с вируса се намалява наполовина. Причината? Много французи не спазват двуседмичната изолация, което според властите във Франция може да доведе до по-сериозни проблеми. По предложение на научния съвет, периодът на изолация ще бъде намален на 7 дни. Това е периодът, в който рискът от зараза е най-висок. Жизнено важно е изолацията да се спазва от всеки, като в тази връзка ще бъде наложен допълнителен контрол.
И докато това решение разтревожи Световната здравна организация, все повече европейски страни съкращават двуседмичната изолация. В Великобритания и Ирландия тя е 10 дни, а в Португалия и Хърватия също са на път да я редуцират. Цифрите от септември трябва да послужат като аларма за това, което преживява Европа в момента. Новите случаи са в пъти повече от тези, които бяха регистрирани през март и април. На 1 септември повече от 12 милиона деца във Франция поеха към класните стаи. Разочарованието за много семейства дойде само дни по-късно, след като учебни заведения започнаха да затварят. По регламент, при наличие на 3 случая на COVID, регионалните здравни власти могат да решат да затворят дадено училище. Настояваме за подобряване на ситуацията с работещите родители. Нужно е да ги защитим в случай, че в училищата на децата им бъде наложена карантина. Те трябва да останат вкъщи, а не да продължат да работят навън в усложнена обстановка. За работещите родители, които трябва да останат у дома в случай на затворено училище, държавата ще изплаща 85% от нетното месечно възнаграждение, но само при условие, че служителят не може да работи дистанционно. Въпреки че във Франция броят на протестиращите срещу носенето на маски расте във все повече населени места, носенето им става задължително. В Ница Радио Уредба известява на няколко езика, че носенето на маски дори на улицата е задължително, а нарушителите ще бъдат санкционирани. По улиците се появиха все повече полицейски патрули, които да следят за спазване на мярката. Не просто наказания, но и арести. Такъв е случаят с тази испанска сърфистка, която предпочете плажовете на Сан Себастиан пред домашната карантина. И като говорим за Испания, страната се превърна в първата държава в Западна Европа с над 500 000 регистрирани случая. Това, което ни притеснява най-много в момента, е ежедневното увеличаване на бройката на заразените. Положението усложнява работата на здравните работници в страната. Решението да затворим частично Мадрид беше тежко, но ситуацията го налага. Съседна Италия изглежда към момента успява да държи коронавируса изкъсо. Регистрираните новозаразени за денонощие там са почти 10 пъти по-малко от тези във Франция и Испания. По-рано през седмицата италианският национален превозвач Alitalia пусна специални полети под линията без коронавирус. Пътуващите между Рим и Милано могат да се възползват от бърз тест на летището без да плащат допълнително, а резултатите излизат само за 30 минути. Експериментът ще продължи един месец, като целта е пътниците да се чувстват по-сигурни по време на своето пътуване. За първи път от толкова много време насам се чувствам спокойна, че няма риск от зараза около мен. Не бих се качила на този полет, освен ако не знам, че всички останали пътници са с отрицателни тестове. Макар броят на новозаразените в Европа да се увеличава, данни сочат, че смъртността е значително по-малка. Една от причините, която специалистите посочват, е, че все по-достъпното тестване и по-ранното диагностициране позволява навременна изолация на болните. В много страни пък отчитат, че миенето на ръце и спазването на дистанция са по-успешна превенция срещу COVID от носенето на маски. За неделята на Нова, Петя Желева.